Здравейте отново! Аз съм Ива Пан и съм тук да се учим забавно. Добре дошли отново в Учи забавно, предаването, в което можете да научите нови неща, забавлявайки се. Днес, какво ще правим днес? Отново ще имаме забавни български народни приказки. Ето тази книга. Ангел Кралийчев разказва много хубави народни приказки. И днес съм избрала приказката "Който не работи, не трябва да яде". О, да, който не работи, не трябва да яде. Или който не работи, не трябва да яде. Да, точно така, това е наша приказка. Да започваме! Който не работи, не трябва да яде. Когато Галинка се зажени, нейната майка заръчаше на старите сватове. О, мамината дъщеричка не бива да се трепе. Тя не е научена на работа. Пазете ми я. Не й давайте метлата, къщата и двора да мете, защото ще си напраши очите. Не й давайте менците вода да носи от чешмата, защото рамото й е крехко и не е научена да мъкне пълни менци. Сложете под главата й пухена възглавничка, защото тя е научена да спи на мекичко. Старите сватове се спогледаха, но нищо не казаха. Обещайте ми, че никога няма да й казвате лоша дума. Нейните уши не са научени да слушат лоши думи. Колкото за лоша дума, не дей се тревожи, в нашата къща такова нещо няма, проговорил стария сват и се качил на каруцата. До него се наместих свекървата, а отзад седнаха младоженецът и Галинка. Потеглиха за другото село. Цял ден пътуваха, защото селото беше далеко. Вечерта, щом пристигнаха, свекървата запред на ръкави, приготви банеца, закла пиле, свари го в тенджерата, слезе в зимника и наточи вино. А Галинка седеше на едно столче, скръстила ръце и си думаше: ау, каква чевръста жена е тая моя свекърва. Също като майка ми. Добър живот ще си живеем тук. Навечеряха се хубаво, легнаха да спят. Изтърколи се нощта. На другия ден старият свекър се дигна рано и събуди всички. Хайде, викна, ставайте да вървим на нивата. Какво да правим? Потърка съни очи Галинка и почна сладко да се прозява. Ще копаем царевица. Смутики ли? Попита мамината дъщеричка. То се знае, че смутики, обади се свекървата. Аз няма да дойда. Защо? Попита младоженецът. Защото мотиката е тежка, а пък аз не бива да дигам тежки работи. Ох, оставие, рекал бащата. Нека разтреби и приготви тук вкъщи, да приготви яденето за довечера, а ту и тук трябва човек. Отидоха домакините на нивата, а младата невеста остана вкъщи. Допладне се излежава. Като се дигна, усети, че е изгладняла, почна да си търси нещо за ядене, но не намери нищо в тенджерите. Нищо не им са ми оставили, забравили са ме. Протегна се Галинка, влезе в градината да погледне цветята. Ах, че хубави цветя! Викна тя и почна да къса и да ги мириш. Прекрасни са просто. Малките пчели прелитаха бързо от цвят на цвят и радостно бръмчака. Тези пък защо ли са се забързали? Ох, много са бързащи, рече Галинка и тръгна лениво към близкото черешево дърво. Полежа на тревата под дървото. Ох, пресегна се, както си лежеше, откъсна си няколко череши, за да залъже глада си и почна да се прозява. Ох, колко се изморих
днес много се изморих. Тъй прекара деня. Вечерта тримата копачи се върнаха объртани от работа и капнали от обора. Озърнаха си и що да видят? Къщата неразтребена, а менците? В менците няма вода. Огнището угаснало, кокошките заспали, ненахранени. Свекървата хвърли мотиката и най-напред грабна менците, донесе вода от чешмата, накладе огъня, сложи картофи в тенджерата, замеси бяла погача, набързо приготви вечерята. Галинка я гледаше. Седнала на един стол и си клатеше краката. Когато вечерята беше готова, свекървата покани всички. Хайде, сядайте на масата! Галинка се намести първа. Свекърът взе погачата и я разчупи на 3 парчета. Едно даде на жена си, другото на сина си, а третото остави за себе си. А на невестата? Обърна се към него свекървата. О, тя не е гладна? Който не работи, не огладнява. Галинка прехапа устни. Нацупи се. И стана от трапезата. Прибра се в стаята си. И почна да плаче. Цяла нощ не можа да заспи от глад. На сутринта се повтори същото. Тримата работници отидоха да съдят зеленчуковата градина. Галинка не речи да тръгне с тях. Слънчето пече много, рече тя. Ще почернея. Оставиха я пак вкъщи и този ден разглезената невеста не пипна нищо. Намери под една паница крайничек сух хляб, оставен за кучите, изяде го и пак се излежаваше до вечерта в градината. И нали не донесе вода да я полее, хубавите цветя започнаха да вехнат. Късно вечерта тримата работници се върнаха капнали от умора. Навъсена свекървата замеси погача и когато седнаха на трапезата, свекърът отново раздели погачата на 3 парчета. Галинка остана с празни ръце. Защо не даваш хляб на невестата? Попита свекървата. Защото който не работи, не бива да яде, отговорил свекърът. Цяла нощ Галинка се въртя гладна в леглото и дълго мисли. Задряма призори. Щом пробяха 3 петли, тя скочи. Потърси с очи свекъра, свекървата и мъжа си, но не ги видя, защото бяха излезли на нивата още по-тъмно. Тогава Галинка запретна ръкави, разтича се насам натам, измете къщата и двора, донесе вода от чешмата, поля цветята в градинката, накладе огъня, изготви ядене за работниците. Замеси брашно в нощвите, изпече една голяма хубава погача. Като свърши всичката къщна работа, грабна хурката и седна да преде на прага. Вечерта уморените работници, като видяха какво е свършила невестата, очите им светнаха. Галинка сложила масата, подаде погачата на стария сват и с трепет зачака да види какво ще направи. Свекърът пое погачата, разчупи я на 4 къса, най-големия подаде на Галинка и рече: Яш, чедо, ти заслужи хляба си, защото днес си се трудила здравата. Галинка пое хляба, почна да яде и никога не й се беше услаждало толкова много и никога не беше яла такъв сладък хляб. Това е. Довиждане! До следващия път. Който не работи, не трябва да яде. Учи забавно!